Поздравете од баба Фатма и дядо Амсиката село. Одърне за техните две прекрасни внучета. За Никол и Клаудија, принцесата, најголяма мечта! Колко време чакахме ви ние да дойдете на този свят. Ето, че дойде и този ден. Щастие за нас, празник за всички нас. Кавабреш биандило манге, Никол, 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 Клаудија. Кавабреш манге биандило, Никол, Клаудија. Поздрави од баба Фатма и дядо Јажабе Амсиката. Од село Одърне за Никол и Клаудија, принцесата. За најголямата радост, за најпрекрасниот празник. Сега ви гледаме и се радваме на щастието, което ни дари. От сърце ви спращаме любов за Никол и Клаудија, нашите прекрасни деца. Никол, Клаудија, принцесата, баба Фатма и дядо Амсиката.